Днеска ще играем на новия мап. Нали, не мап, ами... Да, сезон, нещо такова. Новия такова. Сезон, да. Нещо такова, да. Аз още малко и съм събрал за новия герой. Имам още 100 да събера и съм събрал. Кой е новия герой? Ето, Жужо. Жужо. Жужко е известен. Добре, аз как мога да го сменя? Не, това е много гаден мап. Аз преди като имах Brawl Stars на стария ми телефон, този мап беше... Аз почти го спечелих, като си дадох кредитите от Крол за Жужо. Затова и да играм на трио. Да. Не, моля се, дай на тази карта. Аз излезнах от играта. What the? Офлайн даже пише. И така малко прекъснахме, защото Митко малко му, нали, прекъсна му. Ма изхвърли самата игра. Затова айде да започваме, айде по-бързо. Дай на тази! Не. Моля! Не. Моля, искам да тестваме. После на другата. Да. Айде. Чакай малко, ти с кой се пусна? Леон. Другото хора, на 20 абоната правим паркур. Да, забравих да го кажа. Много сме близо до 17. Благодаря за всички 17 абоната. Съжалявам, че не съм качвала, че не бях качвала толкова много време, но за си завърнах канала. Имаме нова програма, която ще качваме всяка събота и петък. Да. Петък и събота, обърках се. Само петък предполагам да качваме, защото 2 клипчета. Не знам, просто не знаем, защото ние нямаме такава голяма връзка. Да, просто пишете в коментарите какво да... И такова ме. Чакай, ни трябва да им бием това сейфче. Трябва да чупим Леон после, или който пише там. Ще пусна сквик, ще ги избия. Пак на този мап? Не. На трио? Да, на триото. Айде. Хора, вече имаме програма, да знаете. Ще качваме или петък, събота или неделя. Пишете в коментарите. Защото виждате какво е времето навън. Да, в момента е зима и е отвратително. Затова ще качваме към петък, за да може събота и неделя малко да си починем. Тъкмо след като сме се завърнали от училище, нямаме какво да правим. Добре, хора. Така... чакай, ние сме 2 Леона. Ма чакай! Аз нищо не разбирам какво правя. Мише, бягай! Не дей да се гърмиш там. Опитах се. Трябваше моментално да тръгнеш да бягаш. От много време не съм играла Brawl Stars, особено от миналия петък или където беше. Окей, с кой да игра? С Мико. Сега. Ако искате да... Нали, нямаме чак толкова пари, малки сме и затова ако искате в някакъв друг сезон, може би мога да си купа джемове, ако ми дадат, мога да взема джемове и ако дадат отново боксове, можем да отваряме безплатни, можем да купуваме боксове, да ги отваряме. По-скоро стар дропове, защото... Да, или стар дропове, или пък сетих се вместо да хабим джемове, няма да отваряме това. Хора, и се извинявам, защото нямаме друго каквото онлайн игра, освен Roblox, но тя ни бъгва супер много, затова качваме на Brawl Stars, но ще виждате другата седмица още... И сега правим по-хубави клипчета, защото можем да обработваме клипчетата. Поне ще се пробваме. Да, ще се опитаме, защото не знаем как се обработва. Нито пък аз разбирам повече от нея английски, но не може да се каже, че съм супер професионалист. Трябва да викнем госпожата ни по-английски. Или нашата госпожа по-английски. И двете. Да ни такова. Да ни превежда какво пише. Не дейте да стреляте, да си хабите патроните, защото аз мога да ги изхабя с 2 удара. Това Dynamite е супер добър на тази карта. Ще ни помага супер много. Един дето скача, дето стреля и дето удра.
скача, удря и... Чакай, Изстреля. скача, Удря и стреля. ти скачаш, аз стрелям, той... Не знам. Хвърля. Да, той хвърля. Не можах да ми се зареди хубаво. Това е супер яка. Като цяло, надявам се да не са паднат някакви буквално легендарки. Какво е много трудно? Буквално Едгар, Франк и някой друг. Аз мога да съм сега. Или Дайнамайт буквално, вместо Едгар. О, шит, сама съм. Не си сама. Кое са с мене? С това Дайнамайт. О, той не, уби някой, Бо уби. Добре, сега бягай, сега бягай. Сърч. Сама съм. Аз само ги избивам те, защото съм с Мико. Ето. Аз още нямам Мико. Буквално съм слаба на Brawl Stars. О, шет! Аз тук трябва да ме пазите, защото нямам такива патрони. Айде, издигай се на висата, бе, бахти маймуната. Бахти маймуната, не може да се издига на високо. Ако искате, можем да снимаме истински базици по телефона на наши приятели. Решавайте в коментарите на 20 абоната. И това ще правим. Да, или базици по телефона, или паркур. По-скоро базиците, защото не можем да се свържем в Майнкрафт. Пробвали сме го хора много пъти. Пишете. Пишете в коментарите, вие решавате. Хора, другия клип ще пробваме да снимаме не на Clash Royale, на Roblox. Да. Сега ще пробваме да стигнем. Но ако до тогава, другия петък или събота, сме стигнали 20 абоната, сме стигнали второ място. Ако сме стигнали 20 абоната, ще правим или базици по телефона. О, чакайте! Или базици по телефона, или нещо друго. Хубаво, хора, това беше всичко от нас. Да. Беше малко по-кратко клипчето, защото имаме работа. Да, трябва да обработваме колко много часа. И добре, чао!